въпрос. Веднага бих ви отговорила, че въпроса ви поставя фундаментално питане и фундаментално разсъждение за правото и справедливостта. И случаи, в които тези две понятия са в стълкновение. Въпросът може да бъде предмет на дисертация, обаче аз знам, че ви искате от мен кратък и решителен отговор. Това е въпрос, по който досега президентската институция можеше да събере, да повика изтъкнати хора, законодатели и представители на всички политически сили и да се вземе решение, без значение какво, дали да се опростат или да не се опростат тези задължения, които дължат младите хора. Аз, младите майки, младите семейства, аз питам, кой е виновен, за да изпаднат те в това положение, в това състояние? Разбира се, че не са виновни те. И когато се случва нещо такова, държавата трябва да има доблестта да понесе отговорността. За това аз много решително бих опростила не само лихвите, както сега се направи, а бих опростила изцяло в цялото. Няма как иначе държавата в лицето и на президентската институция и държавата като инструмент за организация на обществото да си изпълни своя свещен дълг да единява обществото, да се единява нацията. Веднъж за назидание, като се направи това нещо, след това много ще внимават в кодексите и в законите как ще пишат разпоредби, как ще се стълкновяват, как ще се засичат законите и разпоредбите, нали, в един закон и в друг закон и ще станат по-редки или съвсем няма да има такива случаи. Та, правото и справедливостта между дължимото от младите майки, младите семейства и това, което дължи българския гражданин Кирил Рашков. Това е въпроса за справедливостта. И аз не се сърдя на никого, който го поставя. Но веднъж държавния глава трябва да действа категорично и решително и след това такива случаи ще има по-малко. Благодаря.